Приятели, здравейте! Вие сте с петъчното ви предаване Майсторе, кажи! А сега да видим какво става в нашия обект. Ето, положени са тухлички от изкуствен камък на стената, както вече ви бях казал. На тавана са поставени декоративни пана. Виждате в какъв цвят. Много интересен. В краищата са поставени и декоративните первази навсякъде, които придават много естествен завършек в помещението. Не знам дали предния път ви показах как се съчета боята в помещението с тапетите от долната част. Ето, сега вече може да видите крайния резултат навсякъде. А това е вратата, която в момента я няма. Вече ви казах, че тя в момента се трансформира. Това виждате само касата. Ето я. Ще бъде с няколко цвята, тоналности на цветове различни. Ще бъде много интересна. Чакай да видите от другата страна. Прясно е боядисано в момента. Да, с новите первашчета. Изглежда много добре. Това е пода, както ви казах. Той вече е изциклен и фугиран. В момента изчакваме фугина да се втвърди, след което ще бъде омаслен и боядисан. След като бъде завършен, ще бъде много приветлив за окото. И така, предстоят още доста работи по обекта, а това са щорите, които мисля, че не съм ви показал, само ви спомена за тях. Виждате моята госпожа в какъв цвят избра да бъдат. Не бях съвсем съгласен с това, но да речем, че така ще бъдат. Това са вътрешните рулетни щори. А отвън има и външна, което само се загатва в тази част. Външна алуминиева щора. Така, майсторите ги поставиха скоро. Друго какво имам да ви кажа? Очакваме да видим вратата готова. Скоро и това предстои. И естествено и всичко останало, което остава да бъде направено, а именно изпълването на интериора с всичко, което е прилежащо към него, естествено и след лакиране на пода, первази декоративни в ъглите, естествено от дърво, в същия цвят, може би в всички ъгли, долния край на пода, навсякъде. И това ще го видите в някои от следващите ни срещи. Така че това беше всичко от мен за днес. Очаквайте ни много скоро, някой петък.